ясно си спомням момента. Това беше в Камбоджа. Кое решение? Да се тръгнем. Бяхме на отрез. Кога взехме решението да се тръгнем за България? В Камбоджа. Бяхме на място, което се нарича Отрез Бич. Това е един плаж на майната си на Андаманово море. И там бяхме в едно малко ресторанче на плажа. Гледахме залеза и си говорихме всъщност какво искаме да се случи от тук, защото знаехме, че тръгваме от Камбоджа и знаехме, че отиваме в Тайланд, но след това нищо не знаехме. И говорихме си какво и как искаме да се случи. И всъщност двамата, без да сме го обсъждали, стана ясно, че виждаме как се прибираме след точно няколко месеца. Последните ни квартири в Ломбок. Тази квартира беше заставена една книга Frozen Grave. И реших да разбира да видя какво става въпрос. И така стигнах до 145-та страница. Много интересна. Убийства, наркотици, свингърс план. Днес трябва да свърша, защото тръгваме. Да прекараме последния ни ден в Ломбок заедно. Яхваме моторите и заминаваме на плаж. Намерихме скрита пътека и сме на плажа, който е почти празен. Чисто празен плаж. How many guys do here take money for parking? Yeah, we pay. Go and ask him. It's there, where the road is. Not this. No, there. It's the same beach, same parking. No, same? No, same parking, beach, see? Доста честа практика срещана в Ломбок е някои безлюдни плажове изведнъж да се оказват такива с такса. И тези въпросни сладури търсиха точно това. Парички за такса. Но по-късно си станахме близки и прекарахме почти целият следобед заедно. А едното от момчетата ми показа как ловят малки рибки в самия пясък. Oh, that's so small. Wow. Малка рибка фанахме тя. Първо и преди всичко да си кажем едно. Здраве за най-прекрасните 9 месеца в живота. Сподобаме вече да се приберем. Утре навършваме точно 9 месеца от както. Днеска? Днес. Southeast Asia! Направихме го! 15 юни! 15 септември! Точно 9 месеца. Точно преди 9 месеца с най-големите усмивки на света и с тоталното незнание в какво се забъркваме, тръгнахме на двумесечно пътешествие, което после стана 5-месечно и след 5-месечното решихме защо да не го направим 6, 7, 8 и 9. Като цяло трябва да обобща и бих казал, че това беше едно от най-смелите ми пътувания до сега. Герои! Майнишки герои! Осъзнавам цялото нещо, което се случи, защото имаше много хубави моменти, имаше много изпитания, имаше много тестване на характери, имаше тестване на отношенията ни. Имаше доста ups and downs. Да. Ако някой ме попита сега дали бих минала през цялото това нещо, бих казала да го направила пак по същия начин, с същия човек. Дори през бруталното стомашно разстройство в Камбоджа. Често Дори да си през кажа, денги треската в дори Тайланд. през денги треската, за които моите родители някои въобще не знаят. Аз очаквах да има някакви такива неща и то е по-добре да не знаеш какво се бъдат тия подбъзвила. Въпросът е, че всичко е минало, жива здрава съм. Да, абсолютно. Флори също се приби днеска, целият му брак е раздран, си главата.
Най-забавното нещо, което ми се е случвало, беше най-голямата казарма, в която съм бил. Беше... Каквото и да кажа, отпред трябва да сложа всъщност. Радвам се, че го направихме, радвам се, че свърши точно така, както трябваше да свърши. Нещо свърши, като сме в България, като предаваме и привършва. ядем поп. Да. Превиваме Ние се връщаме вкъщи! Така, искам да уточня, че това е голяма изненада. Не сме казали на абсолютно никой. Купили сме си билетите, може би преди месец. Значи утре сутринта летим от Ломбок, острова, на който сме в Индонезия, за Куала Лумпур. И понеже всъщност намерихме много добра оферта на билети от Сингапур до самолетни билети за България. Европа. Ами те не са в България, ами до Лондон. И всъщност сега трябва да стигнем някакси за следващите ден и половина от Куала Лумпур, където би трябвало да пристигнем утре за обяд, до Сингапур, което е около 7 часа по път са в автомобил. Ще е някакъв филм пак, но в понеделник сутринта, живи умрели, трябва да сме на летището в Сингапур, защото полета ни за Лондон излита в 9 часа. Имаме 14 часа. 14 часа полет, нон-стоп. И в понеделник след обяд трябва да сме в Лондон. Живот и здраве. И сме си букнали полет за България във вторник рано сутринта в 6 часа, за да може във вторник на обяд, някъде около 12 часа, да седим и да си ядем бъб с наденичка и да пиеме ледена загорка на капанчето на аерогарата. Цялото от рано. Аз съм се бинтовал. Само. Кажи си главата да се цепна. Това е... Това е шилов турбил. Като се бие стрела, фатиш само, помиеш се само раната и се побързваш, продължаваш.